Това не са първите отличия за състезателите от клуба през този сезон. Вече влезнахме така в ритъм. Почти всеки месец имаме състезание. На 12 октомври имахме състезание Купа България, където отново се представихме много силно с участие от 13 деца. Спечелихме 10 медала, което само говори за уменията на децата и желанието да побеждават. Спортен клуб Леон тренират деца от 5 до 13 години. Има и група, в която са включени първокласници. Състезателният отбор се състои от 14 момичета и момчета. Всяка победа ги мотивира за още по-високи резултати в спорта. Пред нашата камера медалистите разказаха как е преминал за тях международният турнир и каква е притегателната сила на спорта, който са избрали. Спечелих бронз, после ме поканиха да играя приятелска среща и там играх с момче до 36 кг А клас, се удари с главата и там бих 13-0. Кой беше най-сериозният ти противник? От това състезание никой. Харесва ми, защото спортувам и ми харесва да се бия с някой, но като приятелски, не да го пребивам. Харесва ми това ми е забавно просто. Сигурно е хубаво едно момиче да има умения да се отбранява. Да. На теб как ти мина състезанието? Затрудни ли те някой противник? Не. Какво искаш на следващото състезание да спечелиш като медал? Или... Пак златен и дано отбора да спечели купа. Отборът вече се готви за следващия турнир. Следващото състезание е последното за тази година. То е традиционният детски коледен турнир, който ще се проведе на 14 декември. Аз се стремя към повече златни медали и вече да спечелим и отборна купа. Александрина Ризова ще бъде гост в предаването "Нещата от живота", което ще се излъчи утре в 18 часа.